Нашите спортисти ни карат да се гордеем, че сме българи. Те винаги са първи. Те не се страхуват от никого. Те могат да победят всеки. Те са героите на нашето време. Те са родени победители. Българските спортисти никога не се предават. Нашите шампиони са легендите, които пазят националния дух. Родните атлети всеки ден доказват величието на българския спорт. Тази вечер 59-та церемония «Спортист на годината» е посветена на тези, които носят гена на победителите. Тези, които прославят България по целия свят. Дами и господа, на живо от София започва 59-та церемония «Спортист на годината», организирана от Новех. Холдинг. Моля, посрещнете водещите тази вечер Ивет Лалова и Владимир Николов. Добър вечер, уважаеми гости в залата, зрители на БНТ и слушатели на Дарик Радио. За мен е чест да ви представя една дама, за която да изчезне за 60 секунди не е невъзможно. Аплодисменти за най-бързата бяла жена на планетата Ивет Лалова. Добър вечер. За мен е удоволствие да бъда на стартовата линия заедно с един атлет, който изпълни мечтата на Наполеон. Висок е 2 метра и е превзел цяла Европа. Аплодисменти за легендарния капитан на националния отбор по волейбол Владо Николов. За двама ни е изключителна чест тази вечер да сме водещи на «Спортист на годината 2016». Най-важната церемония с най-престижните спортни отличия в България. Мога да го потвърдя, «Спортист на годината» е най-мечтаната титла веднага след олимпийски медал. И наградата «Оскар». Естествено, златен медал на Олимпиада и «Спортист на годината» се печелят трудно. За Оскара е достатъчно май само да те нападне мечка. Най-голямата гордост за един спортист е победата, а няма по-голяма победа от тази да се озовеш в челната десетка на най-старата и най-авторитетна класация в България. Разбира се, грандиозната ни гала вечер ще бъде такава благодарение на генералния спонсор Еврофутбол и МТЛ. Вашите аплодисменти за организаторите на церемонията от Нове Холдинг и нашия домакин господин Васил Божков. Благодарим им, че за поредна година подкрепят българския спорт и най-елитните ни състезатели. Уважаеми гости, уважаеми зрители, тази вечер ще обявим 10 най-добри български атлети, отборът на годината и спортист номер 1 с увреждания за 2016. 154 изтъкнати спортни журналисти от 51 печатни електронни медии гласуваха и подредиха имената в нашата класация. Номинираните вече са обявени, но все още не знаем каква е тяхната подредба. Така в света на спорта интригата се запазва до последния момент. Днес ще връчим наградата и на най-добрия треньор за 2016 година. Той е избран с 33-та анкета на вестник Труд. По стара традиция започваме в обратен ред. С други думи, 10-те ще бъдат първи. Атлетът, класирал се на 10-то място в класацията «Спортист на годината», ще бъде обявен от един музикант, който сам по себе си е шампион. Вокалистът на Сигнал, легендата Данчо Караджов.
Добра вечер, уважаеми дами и господа. Между мен и нея има много общо. И двамата знаем колко е важно перфектното изпълнение. Тя е виртуоз на корта и превзема световните сцени от Австралия до Ролан Гарос. Дами и господа, спортист номер 10 за 2016 година е Цвети Пиронкова. Цвети Пиронкова е първата българска тенисистка, достигнала до полуфинал на Уимбълдън. Тази година за пръв път в кариерата си тя се класира на четвъртфиналите на Ролан Гарос, като по пътя си отстрани фаворитите за титлата. Цвети е единствената българка в топ 100 на световния тенис. В момента заема 64-то място в ранглистата. Благодаря за наградата и за признанието. Също така искам да благодаря на хората, които ме подкрепят вече толкова много години. Пожелавам на всички весела Коледа и щастлива и успешна нова година. Дами и господа, наградата ще получи братът и мениджър на Цвети Енчо Пиронков. От името на Цветана благодаря за признанието. Пожелавам на всички весели коледни и новогодишни празници. Благодаря. Аплодисменти за Енчо Пиронков и Данчо Караджов. Продължаваме с ранглистата на годината. Време е за следваща позиция. Спортист номер 9. Наградата ще обяви актьорът, режисьорът и преподавател в надвис, театралната легенда професор Ивайло Христов. Добър вечер. Страшно се вълнувам, че съм тук. И аз като бивш спортист някакси се чувствам в свои води и точно за това се вълнувам. Спортистът, който сега ще отличим, е от най-висока класа, която отговаря на ръста му. Въпреки че днес е записан под номер 9, спокойно можем да кажем, че като Христо Стоичков отиде в Барселона, малко да им помогнем да се оправят. Така че страхотно удоволствие за мен е да обявя спортиста, който е записан под номер 9 за 2016, Александър Везенков. Александър Везенков е първият български баскетболист, който облича екипа на Европейския гранд Барселона. През миналата година 206 см крило спечели наградата за най-полезен играч в гръцкото първенство. Александър е най-добрият реализатор на българския национален отбор в евроквалификациите. Баскетболните специалисти отвъд океана му предричат бляскаво бъдеще в Националната баскетболна асоциация. Добър вечер. Съжалявам, че не мога да съм сред вас, но ангажиментите и календара не ми го позволяват. За мен е чест и съм много щастлив да бъда сред 10-те най-добри спортисти на България за 2016 година. Благодаря на всички, които са гласували за мен и се радвам, че са отбелязали моето представяне. Това признание е за целият труд, който съм положил до сега,
но и в същото време е голяма отговорност и задължение да продължава да се старая да повишавам нивото си. Надявам се, моето попадане в десетката да помогне за популяризирането на баскетбола в България и да запали още повече деца към нашия спорт. Желая ви весели празници, здраве, късмет и една по-успешна 2017 година. Благодаря. Дами и господа, наградата ще получи единственият българин, играл в NBA и президент на Българската федерация по баскетбол Георги Глушков. Заповядайте да му предадете. За мен наистина е висока чест. Добър вечер. Бих искал да благодаря от името на Александър Везенков. Той каза хубави неща. Аз искам да добавя само нещо. Нека тая награда бъде вдъхновение за младите спортисти, които имат намерение и искат да поемат неговия път, труден път, който води към спортните върхове. Благодаря ви. Аплодисменти за Георги Глушков и професор Ивайло Христов. Спортист номер 8 ще представи един от малкото хора, които като чуе физика не се сеща за бицепси, а за законите на Нютон. Това е легендата, чието име стои зад десетки безапелационни успехи на световната сцена. Той открива, подготвя и развива най-блестящите умове на България. Посрещнете преподавателят, който създава най-много медалисти от олимпиади по приложна математика и физика. Човекът, който доказа, че Вселената и любовта към знанието са безкрайни. Златният учител на България Теодоси Теодосиев. Когато става дума за пределите на човешките възможности, налага се невероятна воля, усилия, за да може човек да докаже себе си пред децата си и пред бъдещето. Наистина, България има невероятни таланти във всички области. Във всяка област човек може да направи нещо велико, останалото е да положи с усилие, с една огромна воля да го направи. Има неща, които с векове се смятали за мъжки приоритети. Там, където трябва. Първичен инстинкт, невероятна сила, свирепост. Оказва, че и жени го могат. В областта на силните страсти, жени също имат своя принос. На 8-о място в българския спорт за 2016 година е едно момиче, Станимира Петрова. Жена на силните страсти. Станимира Петрова спечели златен медал на Европейското първенство по бокс в категория до 54 кг. Станимира е световна шампионка от първенството в Южна Корея. Тя се радва на изключително уважение в света на спорта и заслужено е избрана за посланик на женския бокс от Международната боксова асоциация. Дами и господа, посрещнете Станимира Петрова. Добър вечер! Благодаря ви много. Благодаря на всички, които ме подкрепят. За мен е голямо удоволствие, че съм в десятката на спортист на България. Весели празници и щастлива нова година!
Аплодисменти за Станимира Петрова и Теодосий Теодосиев. Всички знаем колко много е постигнал българския дух. Затова тази вечер церемонията ни е посветена на хората, които ни вдъхновяват и ни карат да се гордеем с родината си. Сега на сцената ще излезе звезден отбор от музиканти, който може да бъде сравнен само с великолепната седморка, макар да са останали само 6. Моля ви, посрещнете подобаващо едни истински рок шампиони и рекордьори в дисциплините китара и барабани. Супергрупата на България, легендите! След вечните легенди продължаваме с друга страхотна група.
Това е отборът на годината. Той ще бъде обявен от моя бивш колега, бегач на дълги разстояния и министър на младежта и спорта в оставка Красен Кралев. Министър Кралев ще има възможност да награди националния отбор по футбол или не? Добър вечер на всички. Преди да обявя кой е отбора на годината, искам да поздравя всички наградени тази вечер, всички спортисти от десетката на България, най-добрите атлети, които прославиха страната, дадаха повод за национална гордост, бяха вдъхновени за хиляди деца да поемат по техния път. Преклонение към всичко това, което правите, към всичките тези усилия, към несломимия ви дух и към това, че ни карате да го родим, че сме българи, да се гордем, че сме българи. Освен тези 10 спортиста, обаче има и неколцина други, които също заслужаваха място в десетката. И тук искам също да благодарим за това, че благодарение на техния труд се е развял българския флаг. Не може да не отличиме отличното представяне на Неви Владинова през цялата година и на Олимпийските игри в Рио. Не може да не отличим световният шампион по кикбокс Владимир Вълев, световният шампион по ММА Благой Иванов. Не може да не отличим европейските шампионки Севда Асенова и Деница Елисеева на бокс. Не може да не отличиме европейската шампионка Антонета Бонева на спортна стрелба, както и Линда Зечери и сестри Стоеви, които бяха лидерките на отбора по бадминтон, който завоюва второ място в Европа. Както и много други, които не пожалиха сили, не пожалиха емоции, за да прославят България. Поклон, благодаря на всички, бъдете живи и здрави. А сега, да не забравяме, това ми е функцията в момента, кой е отбора на годината. Те са едни от най-големите ни поводи за национална гордост. Те са млади и красиви, но носят непоколебимия и непобедимия български дух. Успяха да преодолеят ударите на съдбата, без да губят от грацията си. Успяха да спечелят медал на Олимпийските игри, като минаха през много радост, много болка. Аз съм изключително горд, че моят първи мандат мина през епохата на златните момичета на България. Благодарим за всичко, което направиха за нас и им пожелавам успешен път в бъдещата кариера. Отборът на годината за 2016 е ансамбълът ни по художествена гимнастика. Постиженията на националния отбор по художествена гимнастика през 2016 ги наредиха сред вечните ни спортни легенди. Тежките контузии и лични трагедии не успяха да спрат нашите момичета по пътя към медалите. Българският ансамбъл спечели бронзов медал на Олимпиадата в Рио. Тази година златните ни момичета станаха шампионки в многобоя на турнира Гран При в Москва. На Световната купа в Казан ансамбълът ни завоюва първото място, а на Световната купа в София златните момичета отвяха конкуренцията и спечелиха още 2 златни медала. Дами и господа, посрещнете златните момичета. Добър вечер на всички. За нас е огромна чест да сме тук тази вечер и да спечелим тази награда за трети път.
Има страшно много хора, които са виновници за това нещо. Искам да благодаря на Българска федерация по художествена гимнастика, начало с Иляна Раева, на нашите треньори Ина Ананиева, Даниела Велчева и на целия екип, който през всички години не спираше да ни подкрепя. Искам да благодаря на момичетата, да знаят, че безкрайно много ги обичам и винаги ще ги подкрепям. Има страшно много неща, които ще ни липсват. Едно от основното е това да играем за България, защото без значение от цвета на медала, България винаги ни е карала да се чувстваме като шампиони и победители. За тази красива визия днес искаме да благодарим на Rose Fashion House. Катя Рос, много ти благодаря за красивите рокли. Безкрайно сме благодарни. Стоим на тази сцена и тя ме връща една година назад, където с Владо Николов отново стояхме тук на една сцена. Тогава той прецени, че ние сме отборът, който е малко повече заслужил наградата и направи един невероятен жест към нас, да ни обяви, така да се каже, за победители. Пожелани късмет за Рио, който аз мятам, че тъй като той наистина беше от сърце, просто получени се в Рио. Сега искам да си върна жеста, но Владо, няма да ти дам статуетката. Не заради друго, просто защото това ни е последната година, пък и отново една за 5 момичета. Искам да пожелая късмет за следващата година и наистина се надявам късмет, който пожела на нас, сега ние го пожелаваме на теб и той да е толкова ползотворен, както беше за нас. Сърдечно благодаря. Много ви благодаря на всички. Приятна вечер и весели празници от нас. Аплодисменти за златните момичета и министър Кралев. Безспорно, ансамбълът ни ще остане завинаги в историята. Ще запомним годината и с това, че някои от най-любимите ни изтъкнати атлети през последните години сложиха край на кариерата си. Те се сбогуваха с големия спорт, с гордо вдигната глава, а някои от тях дебютират и като водещи на престижни церемонии. Аплодисменти за Владо, който тази вечер доказва, че може да бъде и телевизионна легенда. Благодаря ти, Ивет. Сигурен съм, че на спортния небосклон ще изгреят и много нови таланти, които в бъдеще ще ни карат да се гордеем, че сме българи. Те победиха всички. Спечелиха шампионски титли, първи места и безброй златни медали. Когато бяха на върха, решиха да отстъпят мястото си на следващите големи български спортисти. Великата Станка Златева се сбогува с Тепиха, оставайки в историята като вице-шампионка от 2 олимпиади, 5-кратна световна шампионка и 6-кратна европейска шампионка. Напълно заслужено. Тя е и 3 пъти спортист номер 1 на България. Владимир Николов е легендата на българския национален отбор по волейбол. Известен като капитана, той е златен медалист от Шампионска лига, бронзов медалист от Световно и Европейско първенство и бронзов медалист от Световна купа. Владимир Николов е най-добрият диагонал в света за 2010 година. Мъж на годината на България за 2015. Тази година той бе изпратен от хиляди българи, които почетоха неговия бляскав бенефис. Големият борец Явор Янакиев напусна Тепиха завинаги, спечелил световна титла през 2007 година и бронз от Олимпийските игри в Пекин през 2008. След като грабнаха бронз от Олимпиадата в Рио, момичетата от ансамбъла ни по художествена гимнастика направиха своя бенефис. Шоу-спектакъл, невиждан досега в България. За 8 години те спечелиха за България общо 81 медала. Радослав Великов, наричан Руди Танка, си тръгна от голямата борба с една световна титла, сребърни медали от световно и европейско първенство и бронзов медал от Олимпиада.
В спорта има приемственост и местата на почетните стълбици, освободени от едни, ще бъдат завоювани от техните наследници. За щастие, България има на кого да възлага своите надежди и да разчита в бъдеще. Тази година Радослав Янков спечели световна купа в паралелните дисциплини по сноуборд. Златното момиче Любомира Казанова имаше само 3 дни да се подготви за европейското първенство в Израел. Но там тя изигра 4 съчетания без грешка. Любомира спечели 2 медала от големи първенства с ансамбъла. Заедно с отбора по художествена гимнастика, тя грабна и бронз на игрите в Рио. Антони Иванов взе сребърен медал на европейското първенство по плуване за младежи. Освен това, той държи всички национални рекорди на бътърфлай при мъжете. Панчо Пасков направи фурор в Рио с победата си над действащия световен шампион на сабя Алексей Акименко. Катрин Мануилова спечели 2 бронзови медала на младежките зимни олимпийски игри. Първо на 500 метра шорт-трек, а след това триумфира и в смесената щафета. Всички те носят гена на победителите и шампионския дух в сърцата си. Всички те следват пътя на нашите спортни легенди. Всички те са бъдещето на България. Името на спортист номер 7 за 2016 година ще обяви професорът, който ръководи най-голямата болница на Балканите. Посрещнете една институция в здравеопазването. Международно признатият лекар, началникът на Военно-медицинска академия, генерал-майор Николай Петров. Добър вечер, дами и господа. За мен е голяма привилегия да бъда пред вас цветът на българския спорт. И удоволствие да представя класирания на 7-мо място в годишната класация спортист на годината. Става дума за един човек, който съчетава уникална физика, силен дух, външна красота, воля и инат в съчетание в едно. Един голям българин, който доказа своите качества извън страната и на когото съдбата предостави един урок, едно изпитание, което трябваше да докаже своите качества, физически и духовни, в България, пред очите на цяла България. Имам удоволствие да представя спортист номер 7 и моля за вашите аплодисменти за големия българин Боян Петров. Боян Петров е българският алпинист с най-много изкачени върхове над 8000 метра. До сега той е покорил 8 хилядника, като всички изкачвания прави без кислород. На 4 от тези върхове Боян е първият българин, който стъпва. Мечтата на Боян е да стане първият българин, който е изкачил всичките 14 8-хилядника в света. Планира да покори Еверест през 2017 година. Дами и господа, посрещнете Боян Петров.
Благодаря много на генерал Петров, под чиито грижи през месец август се възстанових в военна болница. Благодаря на всички номинирали ме, на гласувалите. И в заключение мога да ви кажа, че аз съм абсолютно екзотика. Хората си задават въпроса алпинизма спорт ли е, не е ли. Но фактът, че преодолявам себе си, изкачвам облаците и ако на вас ви махат стотици зрители на стадионите, на нас, както казва героят от Еверест Методи Савов, на алпинистите ни ръкопляскат боговете. Благодаря. Аплодисменти за Боян Петров и генерал Петров. Името на спортист номер 6 ще бъде обявено от един виден български общественик. Посрещете най-високо оцененият български художник в света – академик Светлин Русев. Добър вечер. Добър вечер. За мен е безкрайно удоволствие да обявя шестия в най-престижната спортна класация на България. В първия момент се почувствах малко неловко в тази среда, която попаднах, но когато видях много мои колеги от другите изкуства, че са включени в обявяването на наградите, се успокоих по простата причина, че на високите нива изкуство и спорта са заедно. Големият спортист, голямата личност е голям не само когато побеждава, но преди всичко, когато гордо се изправя след загубата. Такъв е Кубрат Пулев, обречен да бъде световен. – 2016 е най-успешната за Кубрат Пулев. Той спечели 2 пояса в рамките само на една календарна година. Вече има 24 победи на професионалния ринг, от които 13 с нокаут. Първо Кобрата завоюва за втори път пояса на европейски шампион, след като победи британеца Дерек Чисора. А преди по-малко от месец Пулев стана интерконтинентален шампион на Световната боксова асоциация. Тази победа го превърна отново в официален претендент за световната титла. Дами и господа, посрещнете Кубрат Пулев. Благодаря. Добър вечер на всички. Искам да благодаря най-напред за хубавата награда и да кажа, че наистина много се радвам да съм тук сред вас и съм искрено щастлив, защото сред толкова много шампиони, толкова много хора, които са дигали българския флаг, толкова пъти аз съм се гордял пред телевизора, не като шампион, не като Кубрат Пулев, аз съм се гордял като всеки един от вас, като един обикновен човек. И наистина на всички тези хора искам да им кажа едно голямо благодаря. Именно заради това съм тук, за да може да стисна и ръката на много от спортистите, които не познавам лично, само съм ги виждал през екраните, и да изкажа моето уважение и респект към тях, защото всичките ние допринасяме това България да има спорт и да не вървим просто по една инерция в спорта,
като спорт на България, ми просто да се развива и да дърпа нови хора, нови лица, които да допринасят за бъдещето на спорта в България и още много пъти да дигат българското знаме, за което аз ще бъда истински щастлив. Благодаря ви още един път. Наистина едни прекрасни водещи и на тях също благодаря. Изглеждат чудесно. Благодаря ви. Ние благодарим. Весели празници на всички. Аплодисменти за Коврат Колев. Дойде времето да поканим човекът, който ще обяви най-добрия български спортист с увреждания за 2016. Наградата ще връчи генералният секретар на Българския олимпийски комитет Белчо Горанов. Добър вечер, дами и господа. Спортистите в тази категория наистина са изключителни. Изключителни, защото те водят своята битка ежедневно, бих казал ежеминутно. Битката със себе си, битката с живота. Трябва да притежаваш наистина изключителен дух, за да правиш това, което те наистина правят. Правят по възможно най-добрия начин. Истинският спортист се познава по силата на духа му, защото всеки медал първо се печели в главата и чак след това на стадиона. Има хора, чиято воля не е желязна, тя е направо извънземна. То е живото доказателство, че каквото изпитание да ти прати съдбата, ти можеш да го преодолееш и да станеш шампион. Най-добрият български спортист с увреждания за 2016 е Ружди Ружди. На параолимпийските игри в Рио Ружди Ружди печели за България златен медал в тласкането на гюле. Той е многократен световен рекордьор в дисциплината. На игрите в Рио подобрява собствения си световен рекорд с резултат от 12 метра и 33 сантиметра. Ружди е шампион от Европейското първенство през тази година, като завоюва 2 златни медала в хвърлянето на диск и тласкането на гюле. Спечели и златен медал от световното през 2015. Дами и господа, силни аплодисменти за Ружди Ружди. На всички. Много благодаря на всички, които гласуваха за мен. Благодаря на моя треньор Радостин Тодоров за добрата подготовка, за вярата му в мен и за всичко, което е направил за мен. Благодаря и на Параолимпийската асоциация и на господин Илия Лалов за подкрепата и ви пожелавам весели празници на всички. Благодаря. Ще помогна. Аплодисменти за Ружди Ружди и Белчо Горанов. Тази гала вечер навлиза в решителната си фаза. Предстои ни да обявим топ 5 на най-добрите спортисти за 2016. На полувремето отново ще посрещнете музикантите, които са заслужили своето място в залата на славата на българската музика. Легендите!
се вземем с Богом, с онази любов, без която никак не можем. Не е лесно, не е лесно у дома да се връщаш бездомен. Спи булеварда след дългия ден, спят уморени тротуарите пусти, под ръка свървя с подранилата зима и събирам своите чувства. И все по-далече, и все по-назад стъпки остават за мене, и от просек победен, и от град по-богат. Аз вървя и раздавам надежда. Да си вземем с Богом, с онази любов, без която никак не можем. Не е лесно, не е лесно у дома да се връщаш бездомен. И все по-далече, и все по-назад стъпки остават за мене, и от просек победен, и от град по-богат. Аз вървя и раздавам надежда, и събирам, раздавам, дори не броя своите срещи, града милионен. Аз вървя, за да търся теб, любовта, без която не може, без която не може. Легендите, благодарим. Вече преполовихме класацията спортист на годината 2016. От тук нататък напрежението само ще се покачва, а залогът ще продължи да се увеличава. Кой е под номер 5, ще ни каже спортистът, когото наричат вечния капитан. Големият във всяко едно отношение волейболист, обявен за мъж на годината за 2015, Владо Николов. И така, той е спортист от световна класа, а сервизът му е почти толкова добър, колкото беше моя. Той е най-добрата ни ракета. Спортист номер 5 за 2016 година е Григор Димитров. Григор Димитров е най-добрият български тенисист за всички времена. Той е първият българин, който достига до 8-то място в света. Григор завърши годината под номер 17 в ранглистата. През 2016 Григор се класира на 3 финала от ATP. С невероятна игра той достигна до 8 на финалите на US Open. Победи 3 тенисисти от топ 4 – Анди Мари, Рафаел Надал
и Стан Вавринка. Е в Майами и се подготвя за предстоящия тенис сезон, който ще бъде доста труден, доста отговорен и започва съвсем скоро. Обещавам лично да му дам наградата. Гришо, желая ти успех! Дамата, която сега ще излезе на сцената, е прославила страната ни по целия свят с грациозността и таланта си. Тя е легенда и продължава да работи с деца и търси развитие на нови звезди в балета. Спортист номер 1, извинете ме, обърках се, грешчица малка. Спортист номер 4 за 2016 година ще бъде обявен от прима балерината Маша Илиева. Добър вечер! Радвам се, че съм в такава среда с нашите най-прекрасни и велики спортисти, които с удоволствие гледам, стискам палци и им желая на всички една хубава и много успешна нова година. Така, спортист номер 4, който за мен лично е номер 1, грешката беше вярна. Това е един талантлив, смел, преодоляваш много трудности. Освен това е чаровен, красив и естествено, че тези думи могат да се отнасят само за една жена. Спортист номер 4 Ивет Лалова. Ивет Лалова отново доказа, че е най-бързата бяла жена на планетата. След като дори контузиите не успяха да я спрат, тя се пребори с изключителната конкуренция на Олимпийските игри в Рио. С втори резултат в кариерата си в тази дисциплина – 22,42 секунди, Ивет намери място в призовата осмица. По пътя си към Рио, тя спечели 2 медала от Европейското първенство в Амстердам, сребърни отличия на 100 и 200 метра. Ивет участва в 4 олимпиади – в Атина, в Пекин, в Лондон и в Рио де Жанейро. Моля да посрещнете с бурни аплодисменти прекрасната и неповторима Ивет Лалова. Благодаря. За мен е чест. Благодаря много. Благодаря много. Здравейте от мен. Изненада. Не сме се виждали. Пак 4-то място. Явно ми е съдба. Но знаете ли какво си представих днес? Нека се класирам 4-та на Олимпиадата в Токио, пък после да му мисля, че е 4-то място. И няма по-удобен момент от този да благодаря на тези, които бяха до мен по този труден път, без чиято подкрепа и помощ нямаше да се случат нещата. Благодаря ви много, обичам ги. Обичам ви всички. Благодаря ви, че уважавате и обичате българския спорт. Искам да благодаря на министър Красен Кралев и Министерство на младежта и спорта, защото той не само ни подкрепя, той беше на нашите състезания. Благодаря много. Благодаря на Българска федерация по лека атлетика и най-вече благодаря на Българския олимпийски комитет, защото сбъдна една моя мечта да нося българския флаг в Рио. Благодаря ви. Весели празници и успех на целия спорт! Аплодисменти за най-бързата колежка, която съм имал, Ивет Лалова.
Продължаваме с специална категория. Талантът, който впечатли генералния спонсор на Спортист на годината 2016, българският букмейкър Еврофутбол, титлата Спортен талант на Еврофутбол ще бъде връчена от първия българин, носител на една друга престижна награда. Най-големия приз в журналистиката в света, а именно наградата Пулицър. Фоторепортерът Стоян Ненов. Добър вечер. Искам да благодаря за възможността да връча тази награда. Той има лъвско сърце и се бори винаги до край. На татамито той никога не пада по гръб. Демонстрира несуминия български дух. Спортен талант на Еврофутбол за 2016 е джудиста Ивайло Иванов. Ивайло Иванов е младата надежда на българското джудо. Тази година на Олимпиадата в Рио той стигна до репешажите за бронзовия медал. Класирането на Ивайло на Олимпиадата е най-доброто представяне на български джудист от 12 години насам. През 2016 той спечели и златен медал на турнир от серията Гран При в Турция. Дами и господа, нека посрещнем Ивайло Иванов. Добър вечер на всички. За мен е чест да бъда тук сред вас. Затова искам да благодаря на Еврофутбол, че оцених труда ми за втора поредна година. Нека не спират със същия дух и устременост да подкрепят българските спортисти. Също така искам да благодаря на всички мои близки приятели, треньорите ми, че ми помагаха през годините да стана това, което съм. Нека продължават. Благодаря. Бъдете живи и здрави и весели празници! Аплодисменти за Стоян Ненов. Настъпи моментът да разберем кой е човекът, определен да получи титлата Треньор на годината от 33-та анкета на Вестник Труд. Това е категория, в която номинираните са нещо средно между безмилостни генерали и грижовни майки. Такива са истинските треньори. Затова и наградата ще връчи един човек, който е прочут селекционер в своята сфера. Главният редактор на Вестник Труд Петю Блъсков. Добър вечер! Да ви предам най-сърдечните поздрави от цялата редакция на Вестник Труд. Тя е с вас, духом, със своите химикалки, със своите мисли. Някои даже и сънища имат към някой от вас. Постоянната анкета на Вестник Труд за треньор на годината тази година беше много внимателно направена и резултата може би не е изненада, но пък е израз на едно безкрайно уважение и респект към успеха на Ина Ананиева. Треньор на годината от анкетата на Вестник Труд. Като треньор Ина Ананиева изведе ансамбъла по художествена гимнастика до бронзовите медали на Олимпийските игри в Рио. Под ръководството на Ина тази година златните момичета взеха първото място на супер турнира в Москва. Гимнастичките грабнаха и бронзов медал на Европейското първенство в Израел. От състезанията за Световната купа ансамбълът, воден от Ина, спечели 3 златни медала.
Дами и господа, посрещнете Ина Ананиева. Това е треньора на годината. Нека да чуем. Добър вечер и от мене. За мен е голяма чест и благодаря на всички журналисти, които сте гласували за мене. Аз печеля тази награда за втори път. Наистина е огромна чест. Искам да благодаря на много хора. Много от вас знаят май като за последно. Благодаря на господин Красен Кралев, защото той изключително много ни подкрепяше през тази година. Говоря в чисто човешки план. Благодаря на госпожа Иляна Раева, че не позволи този отбор да рухне в последните 3 месеца. Благодаря на целия си екип. Без вас аз нямаше да съм тук сега. Благодаря на прекрасните момичета. За мен беше огромно удоволствие да работя с тях. Благодаря на семейството си. Поздравявам всички спортисти, всички треньори за постигнатите резултати и ви пожелавам весели празници. Аплодисменти за Ина Ананиева и Петю Блъски. Златните момичета на Ина спечелиха сърцата на цялата България и останаха в историята на българския спорт. Тази вечер едно от тях ще изпълни последното си съчетание на сцената на най-бляскавата спортна церемония за годината. Аплодисменти за златната Любомира Казанова и златните момчета от рок-ансамбъл Легендите. Чуваме ли се? Достигнахме до кулминацията на днешната спортна гала. Знаем, че нямате търпение, затова няма да ви държим повече в напрежение. Ще разберем кои са имената на тримата най-добри български атлети за 2016. Престижното 3-то място ще бъде обявено от музиканта на годината, номинирания за Грами виртуозен цигулар Веско Ешкенази.
Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че съм на това събитие. Още никога не съм участвал в такова и затова ми е изключително приятно да съм сред вас. Спортистът, който ще ви представя тази вечер, се е изкачил на 3-то място в спортист на годината 2016 година. Интересното е, че той прави точно обратното на катеренето, а именно, всъщност той се спуска с шеметна бързина по заснежените писти. Аз мисля, че също така му предстои една невероятна и шеметна кариера от тук нататък. Дами и господа, български спортист номер 3 за 2016 година Радослав Янков. Радослав Янков е първият българин със световна купа в зимните спортове. През 2016 той записа 2 победи и 1 второ място и спечели световната купа по сноуборд в паралелните дисциплини. Радо Янков участва и на Олимпийските игри в Сочи. Той има и 2 световни титли за младежи. Господа, посрещнете Радослав Янков. Добър вечер на всички. За мен е чест да получа тази награда. Това е оценка на труда на мен и на моя екип. Винаги пропускам първо да благодаря на своето семейство, на които хората, които са стояли винаги зад мене, от началото до сега и ще продължават да бъдат зад мен. Благодаря на моят треньор Георги Атанасов, който е моя екип, и на Мартин Еремиев, който е моят физиотерапевт, който наистина много ми помогна в последните години. Пожелавам на всички весели празници и това, с което ще завърша, е, че винаги, когато финиширам, когато казвам това, което казвам на камерата, е, че българите можем. Аплодисменти! Аплодисменти за Радослав Янков. Радослав е единственият човек, на когото от все сърце пожелавам да се спуска още по-бързо. Настъпи моментът да разберем кой е вице-шампионът в тази годишната класация спортист на годината. Наградата ще връчи министъра в оставка Красен Кралев. Здравейте отново. С огромно удоволствие ще обявя номер 2 в нашата класация, спортист номер 2 на България. Тя е много специален човек. Изключително красива, изключително мотивирана, голям победител, голям боец. Май месец още казах на председателя на нейната федерация и на кмета народния играч, че да се готвят за медалист от Олимпийските игри. Тя спечели медала в Рио в изключително тежка ситуация за нашия олимпийски тим. Аз съм сигурен, че това е едва началото на нейната кариера и ще успее да ни зарадва и с злато в игрите в Токио. Истински победител, истински шампион, тя е от Варна. Елица Янкова. Елица Янкова спечели първият медал на Олимпийските игри в Рио. Тя грабна бронза в борбата в категория до 48 кг.
Тази година Елица впечатли целия свят на Европейското първенство по борба в Рига. Тя записа уникален обрат в мача за третото място. След като губеше с 0 на 6 точки, тя не се отказа, бори се до край и спечели бронзов медал. Дами и господа, посрещнете Елица Янкова. Добър вечер на всички. Изключително много се радвам, че съм в класацията на спортист на годината. Поздравявам всички, които са гласували за мене. Искам да благодаря на Българска федерация по борба, в лицето на Валентин Йорданов за подкрепата, за всичко помогнало да стигна до тази моя една мечта, на Министерството на спорта и на целият екип, с който работя, да мога да осъществявам моите мечти. Весели празници на всички! Аплодисменти за министър Кралев и нашата шампионка Елица. Дами и господа, настъпва развръзката на вечерта. Моментът, за който сме се събрали и чакахме с толкова силно нетърпение. Ще бъде обявен спортистът, който е на самия връх на класацията тази година. Време е за българския атлет номер 1 на 2016. За да обяви победителя, към нас ще се присъедини дамата, за която няма достатъчно суперлативи. Определението велика сякаш и отива най-добре от всичко. Посрещете непобедимата рекордьорка, легендата на световната лека атлетика, председателя на Българския олимпийски комитет, жената, която надскочи най-високата летва в света, Стефка Костадинова. Добър вечер, уважаеми дами и господа. За мен е изключителна чест да връча тази награда на една дама, защото тя заслужава, но и най-вече в нея откривам себе си. Ще дойде мигът, когато световният рекорд на висок скок ще падне и аз мечтая тя да бъде човека, който ще го подобри. Искам да благодаря от цялото олимпийско семейство и лично от мое име на господин Васил Божков и на Нови Холдинг, че за поредна година уважиха българските спортисти и наградиха най-достойните. Уважаеми дами и господа, дойде сублимния момент. За мен е чест и удоволствие да обявя спортист номер 1 на България за 2016 година Мирела Демирева. Мирела Демирева е вице-шампионка в скока на височина на Олимпийските игри в Рио де Жанейро. Благодарение на нея българската лека атлетика отново има олимпийски медал след повече от 16 години. Тя е балканска шампионка за девойки и носителка на много медали от световни и европейски първенства. След като успя да се пребори с тежката контузия, която я извади от спорта за година и половина, през 2016 Мирела Демирева покори и световния елит на леката атлетика. Освен медала в Рио, тази година Мирела грабна и сребърен медал на Европейското първенство в Амстердам. Господа, посрещнете спортист номер 1 на България за 2016 година Мирела Демирева.
Марка. Леле, май се оказах неподготвена. Малко съм притеснена. Първо искам да поздравя всички спортисти и всички спортни деятели, които са тук днес. Честито, за мен е чест да бъда сред вас. Изключително съм благодарна, че ми беше даден шанс, беше ми даден доверието и свободата да вървя по моя собствен път. Винаги, когато имах нужда от помощ, никога не ми беше отказвана. Изключително много хора имат принос към всичко, което ни се случва сега. Разбира се, това е моето семейство, моите приятели, както тук вкъщи, така и в Холандия. Моят треньор Рини, който е мой учител, нашата федерация и разбира се клуба, които имаха търпението и ентусиазма. Бойко и Марги, които успяха да ме върнат отново на скочището. Разбира се, Лили и Коста, които бяха трамплин за мен. Искам да благодаря и на себе си, тъй като запазих коража си, продължих да се боря, продължих да търся и никога не загубих вяра в себе си. Смятам, че съм доказателство, когато на човек му бъде даден шанс, истински шанс и справедлив, че той може да постигне мечтите си. Аз постигнах една своя мечта, но вярвам, че най-доброто предстои. Вярвам, че за всички нас най-доброто предстои. Благодаря ви. Дами и господа, а сега моля за вашите силни аплодисменти за всички невероятни шампиони, които бяха отличени тази вечер. Пожелаваме им още много успехи и през следващата 2017 година. Дами и господа, това беше почти всичко от 59-та церемония Спортист на годината. На всички носители на трофеи честито! На останалите спортисти желаем още по-успешни тренировки през следващата година и нека шансът бъде на тяхна страна. Личностите, които видяхме тази вечер, носят в кръвта си гена на победителите и величието на българския дух. Те са доказателството, че бъдещето на България ще е успешно, защото е изградено върху легендарни постижения. Нека още веднъж аплодираме организаторите от Нове Холдинг, които за пореден път направиха това събитие възможно, и специални благодарности на нашия домакин, господин Васил Божков. Да не забравяме да благодарим за подкрепата на МТЕЛ и генералният спонсор на събитието Еврофутбол, както и на медийните ни партньори от Българската национална телевизия, Дарик Радио и Вестник Труд. На всички в Националния дворец на културата, както и на зрителите и слушателите, желая приятна вечер и прекрасно посрещане на празниците. Вие останете с най-доброто от българската музика в изпълнение на нашите рок-шампиони, легендите. Весели празници и щастлива нова година! Да ни стига, ти си тук, имаш още моето рамо, стига ми, че без звук пак се прегръщаме.
ми стига, ти си тук, имаш още моето рамо, стига ми, че без звук пак се прегръщаме. И чак пускат се нас, думи погледи. Никой и днес не разбрах, сега се завръщаме. Колко улици със теб извървяхме, под тебе и люби. Пак да се намерим, пак да се прекърнем за винаги. Как не би без друг сме живяли, този изгадко петно, с петно малко щастие, по всеки светлиник се раждал и очакват от нас любовта си. Мен ми стига, ти си тук, имаш още моето рамо, стига ми, че без звук пак се